периодът и треньорския в националния отбор. Може ли да се каже, че в неточния момент беше на тази позиция? Не, или... не, отбора мисля, че не беше точния. Не беше неточния момент, просто играчи имаше не лоши в началото, първия ми за 2-3 мача, когато наследих Стоичков за 2 мача. Само бяха там всички. После вече нали, контузиите на Мартин го отказаха от националния отбор. Напускането на Ерматов. Митко от националния отбор напусна по мое време. Макар че аз опитах се да говоря с него на темата, че България иска да го вижда, че поне 4-5 хиляди човека ходят повече, ако той е на стадиона, но явно не беше. И не беше чак на нивото, на което очаквахме всички българи да е националния отбор. Не съжалявам за това. Беше, за да не създавам напрежение също и върху футболния съюз си тръгнах, като загубихме вкъщи от Черна гора. По тази причина не е била друга. Резултата в футбола, мен е една загуба, една победа, никога не съм направили по-голям треньор или по-лош треньор. Просто не исках, много от клубите си тръгвах сам. Така беше и в Литик си тръгнах чисто. Сам вечерта се обадих на Гришин Янчев и му казах, че утре ще дойда при него и съм решил да напускам. Нищо не може да ме спре. В Ботев си тръгнах сам. Сега в Левски пак. Да, имаше клубове, които съм уволнен. Така че националния отбор също има. Треньорската съдба е така, когато видя, че нещо не съм полезен, много пъти съм си тръгвал сам. Но националният отбор е предизвикателство. Беше, не можахме да постигнем класиране. След като не можеш да постигнеш класиране, смятам, че трябва, имаме тогава. Сега в момента е да не постигнем някакво класиране, може да кажем, че е нормално, нали? Защото нямаме чак толкова се. Да, сега вече, примерно, Лига нациите е по-слаб. Тогава нямаше Лига нации, тогава бяха световни европейски първенства, нали, квалификации. Но имахме задача да се класираме. След като не сме се класирали, моето присъствие, значи не съм се свършил както трябва работа. Спомниш ли си за скандала с Бербатов в Минск? Тук до мен е единственият журналист, който присъства на това нещо. Така че всяка неточност, която то има, той ще поправи. Знаеш ли, възпитан скандал. Да. Възпитан скандал. Треньор, аз бях за 2 мача. Не му хареса на Митко някакво мое обсъждане. Моите обсъждания са отвратилни. Винаги аз нещо да се случи. Накрая доспа да дам я нещо за таком. Като всеки така, футболист с по-високо ниво са дразни, са такова. Аз много не ме притеснява кой са дразни и кой не. И му казах, че утре се оправим и без него. Няма нужда от неговото присъствие повече. Да, Белорус. Да, разигра се там. Да, и вечерта, в интерес на истината, той дойде и се извини. Бяхме с Димитър Пенев и Цанко Емо. И естествено... По-скоро се извини на другия ден с 2 гола. Не, той се извини първо вечерта, защото двата гола нямаше да се стигне. Да, нямаше да се стигне. И след това направи пък най-голямото извинение пред цяла България, като отбеляза 2 красиви гола и беше играч на матча с разлика. Най-важно, свършихме работа. Ние имаме перфектни човешки и треньорски отношения. Аз може би в кариерата ми това е върха като играч, с който съм работил, Бербатов като треньор, нали? Защото аз много харесвам играчи като Бербатов, които постоянно искат топката и то без значение как му я подаваш. И най-трудната топка той изглежда да му изглежда лесен иста, така че това не е бил някакъв скандал, за да ни развали отношенията. И двамата сме прекалено умни, интелигентни хора, но Митко беше млад и в интерес на истината и показа голямо уважение към Димитър Пенев, което не е лесно да си звезда от калибъра на Митко и да кажеш съжалявам, нали, или извинявам се. Не.